Тежки опустошения и масова евакуация след най-смъртоносния пожар в щатите от век насам. За ужас се разказваме сега на живо, заедно с колегата, международен редактор на Телеграф, Михайлина Димитрова. Здравей, радвам се да видя отново. И аз също. Не е хубав повод, за който ще си говорим, но наистина тежки опустошения, масова евакуация. Колегите сега ще започнат да въртят и кадри от Хавай. Да, ситуацията там е, не можем да кажем, че е овладяна изцяло. И въпросите, които си поставят жителите на Хавай, са от ден на ден стават все повече. Може би има един акцент, който не е лошо да кажем в български ефир, тъй като в България не се говори много за това нещо. И това според мен не е правилно. Което? Основната причина за тези пожари са климатичните промени. Казват сушата. Да, сушата. Ураганен вятър, обаче разследването на първоисточника все още не е ясен, кой е дал искрата. Но така или иначе, ако в Хавай го нямаше това засушаване, това нямаше да се случи. Това, което публикуват много американските медии, е това, че всъщност за последните 10 години там са намаляли валежите с 90%. Представете си един остров в океана, който би трябвало да е супер влажен, непрекъснато вали дъжд и също се оказва, че там няма влага. Там няма вече влага в почвата. И всичко това комбинирано доведе до тази трагедия. Основното, върху което в момента се набляга, е, че не са работили както трябва техническите средства. Непрекъснато се обсъжда една и съща тема, че сирените, които е трябвало да предупредят хората, не са се включили. Тези технически средства. Да, просто трагедията е огромна, но може би защото Хавай е изолирано място и някакси то хем е част от Америка, хем не е част от Америка и някакси в самите щати много така няма отзвук това нещо, както, примерно, когато в Канзас има торнадо, да речем. Или някакъв друг такъв природен феномен с фатални последици. Загиналите? Загиналите ще нарастват все повече и повече. В момента са около 100. Снощи бяха 97, но вероятно ще станат много повече, тъй като е 2-3% от засегнатата опожарена площ е изследвана. Много малко кучета има на място, търсачи. Това също притеснява хората. И въобще някакси се оказва, че щатите не са подготвени за такова опустошение. Което звучи доста странно. Да, странно, да. Много странно, но там може би и те са свикнали друг тип природни явления, да имат. С пожари не са се борили така, както се борим ние тук, в Европа, пък даже и на Балканите, така да го кажем. Няма и международна помощ за сега. Това също е доста странно. Когато, каква, например, е причината? Не мога да си обясня. Може би самата отдалеченост или може би това, както ние с вас си мислим, че в Америка могат всичко. Може би все още и в останалия свят така си мислят, но аз си мисля, че те ще имат нужда от подкрепа. Щетите? Правят ли се или е рано все още за някаква сметка на щетите? За пари още не се говори. Не, за пари още не се говори, тъй като в момента още не е тотално ликвидиран пожара. Това, което се вижда тук, представлява този град, който е изцяло опустошен. Да, колеги, да покажем видеостената, защото Михайлина за нея говори. Да, историческият център на този град, който е на острова там, Оахака, то е гробище. Да. Всъщност, този остров, една част от него се е превърнал в гробище. Интересното обаче, че по-американски те продължават да канят туристите да си ходят в другата част и не са отменили резервациите. Тъй като другата част на острова не е изобщо засегната. Там все едно това не се е случило. Имаше блокирани, между другото, българи, студенти. Да, разбрах, че имало блокирани българи. Това не е чудно. По-скоро е учудваща реакцията, която те са получили, техните родители в България. Но така или иначе трябва да се радваме, че те са живи и здрави, защото хиляди хора там продължават да са без връзка. Те нямат ток, нямат мобилен телефон, не могат да се зарядят батериите. Така че това, че те са живи и че не са пострадали, голям късмет, дано да нямаме други сънародници, които да бъдат открити по-късно. Благодаря ти много за това, че беше тук, да обобщим в рамките на няколко минути ситуацията там. Михайлина Димитрова, международен редактор на Телеграф, в студиото на Твоя ден. Уважаеми зрители, това е финала. Разбира се, по тази тема, която обсъждахме сега на финала.